Здравейте, приятели! Днес съм тук, за да споделя с вас информация, която е не просто важна, а критично важна и засяга пряко финансовото ви благосъстояние. Това не е обикновено видео, това е спешно предупреждение. Ако сте сред тези, които разчитат на социални помощи, обезщетения или други държавни подкрепи, или познавате някой такъв, то трябва да изгледате това видео до край. Защото съвсем скоро някои категории хора ще останат без дължимите си изплащания и е жизнено важно да разберете защо и как да се предпазите. Не губете нито минута, абонирайте се веднага за канала ми, натиснете палеца нагоре, за да достигне това предупреждение до повече хора и да започваме. Ядрото на проблема промени в системата на социалните помощи и обезщетения. До сега процесът по получаване на социални помощи, обезщетения за безработица или други видове целева подкрепа в България се основаваше на определени критерии за доход и семейно положение, които бяха сравнително ясни, макар и понякога сложни за ориентиране. През последните години праговете и условията за достъп до тези средства бяха до голяма степен стабилни, което позволяваше на хората да планират до някъде своите бюджети и да имат представа за това какво могат да очакват от държавата като подкрепа. Всеки, който отговаряше на тези критерии, подаваше необходимите документи в Агенцията за социално подпомагане или в Бюрото по труда и при одобрение получаваше своите средства регулярно по банков път или по друг избран от него начин. Системата, въпреки своите недостатъци и бюрократични пречки, беше позната и до някъде предвидима за тези, които вече бяха част от нея или се нуждаеха от нея. Но от началото на следващия месец и по-конкретно от 1 януари на предстоящата година влизат в сила нови, драстично променени правила, които ще преобърнат досегашната практика. Тези промени не са просто козметични корекции на съществуващите наредби, те представляват фундаментална реформа в начина, по който държавата преценява кой има право на социална подкрепа. Основната цел на тези реформи, според изявленията на управляващите, е да се оптимизира разходването на публични средства, да се намалят злоупотребите и да се насочат помощите към наистина нуждаещите се и най-уязвимите групи от населението. Идеята е да се стимулира активната заетост и да се намали зависимостта от социалните плащания. Въпреки благородните си цели обаче, реалността е, че тези нови правила ще оставят голям брой хора, които досега са разчитали на тази подкрепа за своето оцеляване или за покриване на основни нужди изцяло без нея. Причината за това е, че праговете за достъп се променят, дефинициите за доход се разширяват и изискванията за активно поведение от страна на бенефициентите стават много по-строги. Това ще доведе до ситуация, в която хора, които вчера са имали право на обезщетение, утре вече няма да се вписват в новите критерии, дори и тяхното финансово положение да не се е подобрило ни най-малко. Ето защо това е толкова сериозно и наложително е всеки да се информира в детайли за предстоящите изменения. Основна част детайлен анализ, какво трябва да знаете, кой трябва да се тревожи и кой не. Нека да разгледаме в дълбочина какво точно се променя и какви са последствията. Промените засягат няколко ключови аспекта: преизчисляване на доходите, включване на нови видове доходи, промяна в имуществения ценз и затягане на изискванията за активно търсене на работа. Първата и една от най-съществените промени е свързана с начина, по който се изчислява дохода на домакинството. До сега някои видове еднократни помощи, дарения от физически лица, малки парични преводи от роднини или доходи от продажба на определени вещи не са били включвани изцяло или изобщо в общия доход, въз основа на който се изчислява правото на социално подпомагане. С новите правила обаче дефиницията за доход се разширява значително. Това означава, че почти всеки паричен поток, който постъпва в домакинството, ще бъде разглеждан като доход. Това включва дори нерегламентирани дарения, помощ от роднини в чужбина, парични награди и дори минимални доходи от сезонна или временна дейност, която досега е била толерирана или изключвана от общия доход при изчисляването. Ефектът от това е, че много домакинства, които досега са се класирали за помощи, вече ще надвишават новите, често по-ниски прагове за достъп, просто защото общият им деклариран доход ще бъде по-висок. Втората важна промяна е свързана с завишаването на изискванията за имуществения ценз. Досега, ако едно домакинство притежаваше единствено жилище, което е основно и не е луксозно, това обикновено не беше пречка за получаване на социални помощи. Новите правила са много по-стриктни.
Ако притежавате второ жилище, земя извън регулация с висока пазарна стойност, автомобилна стойност над определена сума или други активи, които не се считат за жизнено важни, то вашето право на социална помощ може да бъде отнето. Това е особено опасно за възрастни хора, които може да притежават малък наследствен имот или кола, купена преди много години, която вече не е лукс, но по новите критерии ще се води за имущество, което ги прави недостатъчно нуждаещи се. Трето, изискванията за активно търсене на работа за безработните лица, регистрирани в бюрата по труда, стават още по-строги. До сега беше достатъчно редовно да се явявате в бюрото по труда и да кандидатствате за предлаганите работни места. Новите правила включват допълнителни изисквания, като участие в обучителни курсове, проактивно търсене на работа извън предложенията на бюрото, представяне на доказателства за направени опити за заетост и дори явяване на интервюта за работа, независимо от тяхното естество. Ако не спазвате тези изисквания стриктно, ще бъдете спрени от регистъра на безработните, което автоматично прекратява правото ви на обезщетение за безработица и достъп до други социални пакети. Нека да разгледаме няколко конкретни примера с цифри и ситуации, за да стане всичко по-ясно. Пример 1. Еднолична майка с 2 деца и минимален доход. Преди промените Мария е самотна майка на 2 деца на 5 и 8 години. Работи на половин щат като чистачка, получавайки месечно 450 лева нетен доход. Освен това бащата на децата изпраща месечно 100 лева издръжка, което често закъснява, но е формално договорено. Понякога родителите на Мария й дават 50-100 лева за храна или дрехи. Досегашните правила са позволявали тези доходи да се разглеждат по специфичен начин, като издръжката и еднократната помощ от родителите не винаги са включвани изцяло в месечния доход за целите на социалното подпомагане. При праг на бедност от около 500 лева за 4-членно домакинство, Мария е получавала месечна социална помощ от около 250 лева, което общо с нейната заплата и издръжката е формирало бюджет от 800 лева. Това е позволявало на нея и децата й да водят скромен, но достоен живот. След промените с новите правила, всички парични постъпления, включително издръжката и дори периодичните парични дарения от родителите, ще бъдат кумулирани като доход. Дори и даренията да са еднократни, тяхното общо изчисление за годината може да доведе до надвишаване на прага. Освен това, новият праг за достъп до социални помощи може да бъде ревизиран нагоре или пък да бъде дефиниран по-стриктно. Ако сегашният ти общ доход от 450 плюс 100 плюс, средно 75 хърше 125 лева, вече се приема, че надвишава новия, по-строг праг, например 600 лева за 4-членно домакинство, то Мария ще бъде лишена от социална помощ. Това означава, че нейният месечен бюджет ще падне от 800 на 550 лева, което е критична разлика и ще я изправи пред сериозни финансови затруднения да осигури прехрана, отопление и основни нужди за децата си. Причината за това е, че държавата вече вижда всичките й приходи, дори и тези от добронамерени роднини, като стабилен източник на доход. Пример 2. Възрастен човек с минимална пенсия и малък имот. Преди промените, пенсионерът дядо Иван е на 72 години, живее сам и получава минимална пенсия от 480 лева. Притежава малък наследствен парцел от 500 квата. Извън града, който не обработва и който има ниска данъчна оценка. Този имот никога не е бил пречка за получаване на допълнителна помощ за отопление, която за него е била около 100 лева на месец през зимния сезон. Дядо Иван разчита на тази помощ, за да поддържа дома си топъл през студените месеци, тъй като неговата пенсия едва покрива храна и лекарства. След промените с новите правила, този наследствен парцел, макар и малък и нефункционален за дядо Иван, може да бъде класифициран като имущество, което го изважда от категорията на лицата, имащи право на помощ. Независимо от ниската си ликвидност или полза за дядо Иван, пазарната му стойност може да бъде определена като висока, например над 10 000 лева. Това може да доведе до отказ за помощ за отопление. В резултат дядо Иван ще трябва да покрива разходите за отопление само с пенсията си, което е невъзможно и ще го изложи на риск от болести през зимата. Държавата с новите правила приема, че той може да продаде този имот, за да покрие нуждите си, което е често нереалистично за възрастни хора. Пример 3. Дългосрочно безработен младеж. Преди промените Петър е на 28 години, безработен от година и половина, регистриран в бюрото по труда. Получавал е обезщетение за безработица за първите 9 месеца, а след това е продължил да бъде регистриран като активно търсещ работа, което му е давало право на някои други социални придобивки, като например здравни осигуровки, плащани от държавата,
и възможност за включване в програми за обучение. Явявал се е редовно в бюрото по труда, подавал е заявления за работа по техните предложения, но често не е бил одобряван или пък предложенията не са били адекватни на неговите умения или очаквания. След промените, новите изисквания за активно търсене на работа са много по-строги. От Петър вече се изисква не само да се явява в бюрото по труда, но и да доказва, че проактивно е търсил работа. Например, чрез представяне на 5 отговора на обяви за работа на месец, участието в поне 2 интервюта, посещения на кариерни изложения или участие в безплатни обучителни курсове, организирани от държавата или частни агенции. Ако Петър не може да докаже тези активни стъпки, например защото се е обезверил или не е намерил адекватни възможности, той може да бъде отстранен от регистъра на безработните. Това не само ще го лиши от достъп до обучителни програми и помощи, но и ще прекъсне плащането на здравните му осигуровки от държавата, което го изправя пред риска да остане без медицинска помощ при нужда. Целта е да се прекрати пасивната безработица, но ефектът може да бъде изключване на хора, които се борят да си намерят работа. Разбирате ли сега колко критични са тези промени? Не става въпрос само за пари, става въпрос за достъп до здравеопазване, за възможност да се осигури храна и покрив над главата, за базови човешки нужди. Кой не трябва да се тревожи? В общи линии, ако имате стабилна работа с доходи над средните за страната, притежавате единствено жилище и не разчитате на никакви социални плащания, тогава тези промени вероятно няма да ви засегнат пряко. Но ако вие или ваши близки сте в някое от описаните по-горе положения, е абсолютно наложително да действате бързо. Основна част 2. Изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Всяка система, колкото и стриктна да е, има своите изключения и нюанси. Важно е да сте запознати с тях, защото те могат да се окажат вашата спасителна сламка. Едно от важните изключения е свързано с здравословното състояние. Ако лицето е с доказана трайна неработоспособност над 70%, което е удостоверено с експертно решение на ТЕЛК, то някои от изискванията за активно търсене на работа могат да бъдат отпаднали или значително облегчени. В този случай държавата признава обективната невъзможност за пълноценно участие на пазара на труда. Важно е обаче да сте сигурни, че вашето решение на ТЕЛК е актуално и правилно регистрирано в съответните институции. При просрочено или неиздадено решение на ТЕЛК, въпреки обективното състояние, може да бъдете третирани като здрав и трудоспособен гражданин. Друга клопка е свързана с недвижим имот, който е основно жилище. Новите правила, макар и по-строги към притежанието на второ жилище или имоти с висока пазарна стойност, обикновено запазват изключението за единствено основно жилище, ако то не надвишава определени квадратури или луксозни показатели. Например, жилище от 60-80 квадра. За едно или двучленно домакинство вероятно ще продължи да бъде толерирано, но жилище от 150 квадра или апартамент на централна локация с много по-висока пазарна оценка може да бъде обект на преразглеждане. Тук нюансът е в дефиницията за лукс и основна необходимост, които често са субективни и могат да бъдат тълкувани по различен начин от служителите. Затова е ключово да представите всички доказателства, че това е вашето единствено жилище и отговаря на основните нужди. При изчисляването на доходите също има неочевидни нюанси. Някои видове помощи и обезщетения, например целеви помощи за закупуване на лекарства, средства за рехабилитация или стипендии за деца с изявени дарби, често не се включват изцяло в общия доход за целите на социалното подпомагане. Това е така, защото те са с конкретно предназначение и не се разглеждат като свободен доход. Важно е обаче да сте информирани кои точно са тези изключения, тъй като списъкът може да е ограничен и специфичен. Ето защо, когато декларирате доходите си, трябва много внимателно да посочвате произхода на всяка сума и да прилагате документи, доказващи нейното предназначение. Например, дарение от фондация за операция на детето ви не би трябвало да се брои като доход, но ако го декларирате просто като получени пари, това може да ви навреди. Още един критичен аспект е дефиницията за активно търсене на работа. Както споменахме, тя става по-широка. Често се забравя, че не само прякото кандидатстване за работа е част от активното търсене. Участието в квалификационни курсове, доброволчески инициативи, които подобряват вашите умения и автобиография, или дори участие в проекти, целящи социално включване, може да се разглежда като активност.
Важно е обаче да съхранявате доказателства за всяка такава дейност. Сертификати, удостоверения, имейли с кореспонденция, списъци с посетени събития. Без тези доказателства вашите усилия могат да останат невидими за администрацията и да бъдат причина за прекратяване на вашите обезщетения. Често хората смятат, че устното обяснение е достатъчно, но администрацията изисква писмени доказателства. Друга потенциална клопка е свързана с промяна в семейното положение. Ако живеете на семейни начала с партньор, дори и да не сте официално женени, неговите доходи и имущество също могат да бъдат включени при изчисляване на общия доход на домакинството. Новите правила имат за цел да обхванат всички фактически съжителства, за да се предотврати избягване на критериите за доход. Това е особено важно за младежи, които живеят с родителите си, но имат собствени доходи. В някои случаи техните доходи също могат да бъдат кумулирани с тези на родителите, което да доведе до надвишаване на праговете за подпомагане. Практически съвети, специфични стъпки, които трябва да предприемете. След като вече сте наясно с обхвата и дълбочината на тези промени, е време да действате. Не чакайте последния момент, защото тогава вече може да е твърде късно. Ето какво трябва да направите. Лесно, проверете текущото си състояние и актуалните правила. Първата стъпка е да се информирате за новите правила. Посетете официалните сайтове на Агенцията за социално подпомагане, АСП, и Агенцията по заетостта, АЗ. Там би трябвало да бъдат публикувани новите наредби и детайлни разяснения. Прочетете ги внимателно. А ако имате затруднения с разбирането на юридически език, потърсете помощ от по-запознат човек или адвокат. Сравнете текущото си финансово и имуществено състояние с новите критерии. Изчислете всички свои доходи, включително и тези, които досега не сте отчитали. Надявам се, че информацията беше полезна за вас. Ако имате въпроси или искате да споделите вашето мнение по темата, моля, напишете коментар отдолу. Вашата обратна връзка е ценна и може да помогне и на други хора. Не забравяйте да натиснете бутона "Харесва ми", за да може това важно предупреждение да достигне до повече хора, и разбира се, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен днес. Пазете се и бъдете информирани.